Тръбани. Оу! Днес ви представяме световно известния оркестър Каранджала. Оркестър, който е покорил много световни сцени, свирил е с едни от най-големите музиканти на нашето време. Оркестър, който е от град Сливен, от квартал Надежда, потомствени музиканти на нашето време. Днес ви представяме ръководител на оркестър Каранджала, Кути Върбанов, който ще ни разкаже нещо повече за оркестъра. Кога е създаден оркестър, защо се казва Каранджала, скоро правят 30 години от създаването си, на какви сцени са били, с какви музиканти са свирили и какви върхове са покорили. Заповядай, Кути. Оркестър е създаден в 1996 година от Ангел Тичелев. Той се помина на пръст. И първата ни сцена, първата ни изява в Стара Загора, 1996 година, има ромски фестивал, бяхме поканени от една френска телевизия и снимаха филм за циганско лято, която включиха нашата музика към филма Циганско лято. Режисьор беше Огнян. А музиката снимаше Джони Пенгов. След като записахме албума, влязахме в шоуто на Тодор Колев, как ще ги стигнем. Тогава от шоуто направим една много добра, голяма реклама. И това беше пак 1996 година. След това поканена така известния Милчо Любев, джаз пианист. Той е джазмен, поканена. Той в Пловдив свирихме заедно на една сцена. Има една пиеса "Селски танц". С "Селски танц" излязахме и свирихме заедно с негова пиеса "Селски танц" на Милчо Любев. Тя е много известна пиеса, много харесана от музиканти, които разбират от музика. След това свирихме с Горан Брегович. Бяхме поканени от Горан Брегович. В Италия свирихме. Два пъти на покани като подгряващ оркестър на Горан Брегович. Бяха поканени 3 оркестъра, един от Сърбия, един от България и един от Румъния. Балкански оркестри и свирихме и подгрявахме за Горан Брегович. Вашето участие на сцена? На сцена за първи път излязахме в Берлин. Свирихме на един джаз фестивал. Беше поканен и Иво Попадов. Свирихме с него на една сцена. Тогава и джазменът Владо Карпаров. Той е един еликсирен музикант за мен. Белгия да поканиха, когато България влезе в Европейския съюз. 2007 година да поканиха да ние, оркестър Тракия, Ева Квартет, Теодосий Спасов, представихме България, че влизаме в Европейския съюз. После свирихме в Виена, в Фолксопер, Графиня Марец. Имаме участие в Чехия, в Белгия, в Холандия, в Франция. Последно свирихме тази година в Франция.
момчетата. Най-малките. Казвам се Совчо, свиря на тромпет. Започнал съм от 10 годишна възраст. Както се спомням, сега съм на почти 25-15 години свиря, защото, както се казва, баща ми е тромпетист години. И от него започва всичко. Даваме тромпета и почваш да свириш. И аз, като малък, пробвам, ходил съм, завършил съм музикално училище, като грамотен музикант, имам диплома, участвал съм в конкурси, които имам първа награда и така животът те отвежда в по-големи сцени и така. Това мога да кажа за мен. Чудесно. Другите колеги също. Здравейте, казвам се Панайот Атанасов. Значи, потомски музикант да си, това означава, че нали, по традиция ни ромите квартал Надежда, баща ми е свирил музиканти и е създател от първите на Караград. И така по наследство, нали, той свири, после аз трябва да тръгна и така се сградява оркестър. Се казва бащата. Любен Атанасов. Казвам се Кирчо Богданов. Дядо ми беше парпонист. Аз започна с Карадила Джуниор, обаче прекъсна за известно време. Там бях се показал за някакви работи. И сега пак започна. Аз съм нов член на оркестъра. Свиря на баскова. Харесвам музиката. Оркестърът постоянно се подмладява. Тук до мен също е един млад, великолепен тромпетист. Здравейте, аз съм Мишо, на 24 години. Свиря от 13 годишен. Завършил съм музикално училище в Стара Загора. И много се заребих да свиря тромпет от дядо ми. И така започна всичко. А кой е дядото? Мога се представя. Не се представя. Коено е? Колко се... Киро се казваш. Чудесно. Твоите намерения, бъдеще с оркестър Карандила? Да развивате Заедно да оркестъра? покорим света и това е. Чудесно. Да работим. Чудесно. Аз се казвам Владко Тошко Дмитриев, свиря от оркестър Карандила 25 години. И още ще продължим. Идем първите Да. в оркестър Карандила. Штане. И аз се казвам Михайлов. И аз така почна, защото нали, целият народ и те музиканти, баща ми Андон Бабажана му казват, и той е барабанист, брат ми така е барабанист. И аз продължавам. И ми е удоволствие да работя с оркестър Карандила. Да бъде. Заповядай. Ами аз почнах с оркестър Карандила, на 43 години съм и почнах с тях. Благодарен съм, че свиря с оркестър Карандила, колко години, с Бати Ангел, работихме и аз, мои рода са музиканти и благодарен съм за оркестъра. Вашето послание към ромската общност? Ами, за живи и здрави, да има разбирателство и обич. И смирение. И Да да се се обичат. Да се обичат, Да се обичат най-важно. А сега?